Лятото започна и нещо много вълнуващо. Почнах в група практика 21 дни. 21 дни на благодарност. За да се включите, пишете ми съобщение или вижте коментарите към това видео, или се свържете през имейла, за да ви изпратя линка за практиката, за групата. Това е абсолютно безплатно. Защо правя тази практика? Практиката я стартирах преди няколко дни, когато имаше пълнолуние. Тези дни бяха много потентни за манифестиране и благодарността е висока енергия и помага изключително много за манифестирането, ако сте в тази енергия на благодарността. Когато казвам обаче благодарност и енергия на благодарността, това не означава през този период от 21 дни да пишете 101 благодарности, както повечето от вас правят, и да се карат с децата си, с мъжа си, да злобеят срещу съседите, или да се ядосват кой къде е паркирал, или да слушат новините и да обсъждат ужасната ситуация в България. Това не е да си в благодарност. Или просто да направиш практиката и да си кажеш: да, аз съм в енергията на благодарността. Не си. И точно там много от вас се проваляте в тези практики, в които обикновено се включвате, и после се чудите защо не работите, и че те не работят за вас, защото вие не ги правите по начина, по който трябва да ги правите. Когато ти си благодарен човек, ти си позитивен човек. Искам да ви кажа, че в моментите, в които вие ще започвате да правите такива практики, винаги ще има ситуации и най-вече хора, които да ви извадят от това състояние, в което вие сте решили да влезете. Било то благодарност, радост, ако сте в практика на манифестирането или искате да сте в изобилие, тогава излизат вашите демони, така да ги кажем. Тогава излизат вашите убеждения, наистина излизат вашите ограничаващи убеждения и вярвания, и те идват да ви покажат върху какво трябва да работите. И ако вие се поддадете на тази енергия, да влезете в тази енергия на оплакването, мърморенето, клюкарстването, вие не сте в енергията на благодарността. И това, че 5 минути сте благодарили за нещо в живота си, не означава, че вие сте в състояние на благодарност. Защото ако вие сте в състояние на благодарност, вие няма да влизате в разговора, който ще ви смъкне вибрацията и енергията. На това ви уча в моята програма Еволюция, където идеята е да се научите да държите състояние. Защото когато вие се научите да държите състояние, тогава истински ще промените живота си. Това обаче е невъзможно, защото имате много убеждения, които трябва да преразгледате, да преработите и съответно да освободите, на тяхно място да внедрите позитивни или такива, които на вас да ви служат. Само тогава ще имате истинска промяна. И както казах, това го правя в тази програма Еволюция. Тази програма е програма, която е дългосрочна и не е за една сесия. Вътре има много неща, които съм включила като курсове или мини работилници, които ще ви помогнат да държите тези състояния на висока вибрация. През годината заповядайте в тази група, която сега съм я нарекла Бъди с благодарност, но тя ще си променя името, тъй като аз искам през годината да правя такива практики за любов, за радост, за изобилие, както казах, за манифестиране. Ще направим, следващото ще е лятото. Лятото вече е лято, но август месец, след като приключим с тази практика за благодарността, ще направя още една през август, защото август е месеца, в който има много портали за манифестиране. И тогава е най-хубавия месец
за манифестиране. Имате там един астрологично говоря и планетарно. Има там един портал на Лъва, който е август месец. Правим тогава тази практика за манифестирането. Ще научите още други неща. Там ще ви давам практики за манифестиране. То за 21 дни. Но това предстои. Ако влезете в групата във Facebook, ще можете да сте там в тази група и да следите събитията, които са абсолютно безплатни. По-скоро практиките, които са абсолютно безплатни. И ги правя с цел повече българи, така като гледам българки, да са в по-висока вибрация. Естествено, за да държите това състояние на мир, на любов, на благодарност, на щастие, вие, както казах, трябва да си видите убежденията, вашите ограничаващи убеждения и, както казах, те изникват, появяват се, излизат да надават глава, глас, точно в такива моменти, в които тръгвате да правите нещо, което е свързано с дигането на вашата вибрация. Само ще ви кажа какво се случи при мен и как работи цялото нещо, за да го разберете и за да видите, че това не са някакви празни приказки и че реално точно така се случват нещата. И ако вие искате наистина промяна в живота си, да спрете с това жертване, с тежкия труд, все да нямате време, да постигате всичко с много усилия. Затова ги правя тези неща и най-вече за това съм направила програма Еволюция. Еволюция е програма за амбициозни дами, които вече им е омръзнало да се смалява, да се принизява, да имат ниско самочувствие или да принизяват себе си, за да се внедрят в средата, да правят компромиси с себе си, с желанията си, да се жертват, да жертват времето си, да нямат време за себе си, за лично пространство. В същото време са изключително амбициозни, способни и искат да вървят напред. Там ще ви дам и малка част от моя метод за квантово манифестиране, защото този метод го споделям в моята английска програма, а тя е малко над 10 пъти над цената, която е в тази програма Еволюция. Така че там трансформацията е просто мигновена. Но някои от вас, да не кажа, че повечето от вас в България не сте готови за това. И затова ви казвам, че имате вариантите, в които можете да влезете в тази програма Еволюция, която е... не бих казала, че е, както се казва на английски, it doesn't cost the world, не струва целия свят. И ако вие сте решили да се развивате, да растете напред и да спрете, наистина да спрете вече с трудния начин, тази програма е за вас. Естествено, аз преподавам и Тета Хилинг като метод, който е изключително подходящ за хора, които искат да си балансират енергията, да се научат да влизат в тета вълна на мозъка, да са по-спокойни, да си погледнат убежденията и да направят и бизнес, защото с Тета Хилинг буквално можете да започнете бизнес след 3 дни, след като свърши вашето обучение за практик с мен. Това е нещо, което също предстои в България през лятото, така че може да се свършите за информация какво представлява този метод и също така да разберете какво е повече в безплатен разговор с мен и съответно можете да дойдете и на Тета Хилинг сесия с мен, ако имате желание, или да си вземете пакет, което препоръчвам, поне 4 сесии с Тета Хилинг. Ако искате да работите върху убеждения, намиране на подсъзнателни блокажи. Така, какво се случи? Връщам се отново на благодарността. Ви кажа, че благодарността първо ще ви вдигне много вибрацията, ще ви подобри манифестирането
и ще ви балансира хормоните. Защото когато вие сте в енергията на благодарността, вашето тяло продуцира повече серотонин, а това е хормона на щастието. И ако искате да си балансирате емоциите, също ви съветвам да влезете в Theta Healing или да дойдете на Theta Healing, защото Theta Healing работи с емоциите. Много хора, които имат хормонални проблеми, са с небалансирани емоции, са изключително реактивни. Това пак идва от тези убеждения, които ви блокират, и за това имате небалансирани хормони. Принципно Theta Healing като метод работи с цялостната енергия на човека и съответно, ако имате здравословни проблеми, влияе и на тях позитивно. Тоест, вие ще имате значително подобрение на симптомите на това ваше заболяване или там на вашето от каквото страдате физическо, като заболяване или там някакво неразположение, което имате. Така работи Theta Healing като метод. По принцип това е лечебен, изцелителен метод, освен всичко друго. И какво се случи вчера? Тъй като аз сега съм в 20 дни благодарност и аз обичам да провокирам хората с цел да отблъскам хората, които не са подходящи за мен. Най-вече го правя с такава цел. И хора, които да не ми губят времето. Всъщност това са нещата, които аз в момента развивам и върху което работя. И вчера имах много интересен разговор, в който какво манифестирах. Една моя клиентка, която работи с мен в английския, ми изпрати страницата на една дама, която се занимава също с енергийни практики. И като цяло аз я бях и предложила да работи с Theta Healing. Тя каза, на мен този метод не ми резонира и съответно разговора приключи. И вчера тя се свърза с мен да ми каже колко е доволна от това, което е правила с тази енергийна терапевтка, с тази жена, която е енергиен терапевт. И аз си казах, че много се радвам за нея. Съответно, тя направи опит да каже нещо негативно за друга жена, която аз познавам, коуч, която е също в сферата на личностното развитие. И честно казано, ако го беше направила това нещо преди 2 години, аз щях да реагирам и да започна да изказвам мнение. Дори да изказвам мнение, което аз обикновено се опитвам да е по-неутрално това мнение, но щеше да ми достави удоволствие да кажа няколко негативни думи за тази, другата, защото аз лично съм работила с нея и имам не особено добри впечатления от нея и реално погледнато с удоволствие бих влязала в такъв разговор, ако не съм в 20 дни благодарност, тъй като когато вие да поклюкарствам, защото клюкарстването също ви дава серотонин. И серотонина като хормон е много пристрастяващ, както и адреналина, както и кортизола. И всъщност аз си спомних, че съм в тази практика на благодарността и просто и казах, че се радвам много за това, че тя се чувства добре. Пожелах и приятно лято и разговора приключи до тук. Тоест, аз останах в тази енергия на благодарността и не реагирах, не влязох в реакция, не бях реактивна към това, което тя изкоментира. И защо идва тази ситуация? Първо, такива ситуации, те не идват толкова да ви тестват, но идва да ви покажат, че все още у вас ги има тези елементи, тази енергия, която е старата ви енергия. Всъщност това е моята стара енергия. Моята енергия от преди 2 години, която все още е в моята аура и която аз искам да изляза от нея. Искам
да я разтворя в светлината и повече да не съм там. И се зарадвах супер много на себе си, че не влязах в този разговор да злословя срещу другата жена, която има за какво да се злослови за нея, но аз реших да съм не само неутрална, просто да не вляза в разговора. И ето така работи манифестирането и ето така се случват нещата, когато вие решите, че искате да сте във висока енергия, висока вибрация. Защото ако аз вляза в тази ниска енергия и за мен е имало нещо, което когато съм във висока енергия ще го привлека с тази висока енергия, влизайки в тази ниска енергия да позлословя, да поклюкарствам, дори и не с злоба толкова много, аз щях да си смъкна много вибрацията. И всъщност тази моя клиентка търсеше точно това. Тя искаше да някой да й влезе в енергията, за да може тя да си вдигне серотонина с клюкарстване. Това се случва постоянно във вашето ежедневие. Но вие можете това нещо да го изключите, можете да го контролирате. Когато започнете да го правите, казах и това е програма Еволюция, това правим там, влизането в състояние, живота ви става напълно различен. И вашите желания се сбъдват много бързо. Защото когато вие сте във висока енергия, вие привличате съвсем различни неща в живота. Това не значи, че няма да привличате негативни неща или негативни неща няма да ви се случват в живота. Още повече сега в момента вече сме в ретрограден Меркурий. И когато има такива ниски вибрации на планетата, астрологично реално, звездите не са подходящи, вие може да минете много лесно през такива периоди, когато сте в високата си енергия също. И точно за това ги правят тези групи и тези практики. Така че още веднъж елате на тази практика. Ако виждате видеото след една година, погледнете какво е погледнете линка в коментарите и влезте в линка, за да влезете в тази група, която може би ще има друго заглавие, но ще има някаква практика, която тече в тази група в момента. Така че заповядайте 21 дни благодарност, бъди с благодарност, правим в момента. Пишете ми за повече подробности. Ако имате желание за безплатна консултация, да разберете как се работи с мен, за сесия, за разговор, за вашите бъдещи цели, свържете се, за да си направим разговора и да започваме да работим с вашите убеждения, за да можете да сбъдвате желанията си с лекота, да живеете живота си по-леко, по-щастливо, с повече удоволствия, по-изобилно, с повече пари, също така с повече любов, с повече сбъднати желания. Благодаря ви много за вниманието и до нови срещи!